Скандала избухнал при кмета на Свищов Генчо Генчев от БСП, който трябваше да приеме политици и общественици по случай 140 години от освобождението на града от турско робство на очи 24 часа. На срещата в общината на Свищов е влязъл единствено президентът Румен Радев, а не са били допуснати безпрецедентно областният управител на Велико Търново, доктор Любомира Попова, кметът на Велико Търново и председател на Националното сдружение на общините Даниел Панов, както и народни представители, сред които председателят на най-голямата парламентарна група Цветан Цветанов. Според запознати това е станало по разпореждане на протокола на президентската институция. Въпреки че в залата, приготвена за срещата, е имало табелки на местата, които трябвало да заемат недопуснатите. Днес съм в Свищов заедно с колеги, за да отбележим с жителите на града 140 години от освобождението на първия български град от турско робство. Затова изобщо не бих искал да коментирам действията на президентската институция. За мен е важно, че съм тук заедно с колегите и гражданите на Свищов и заедно ще отбележим освобождението на града. В такива дни трябва да се гордеем с делата на предците ни, а не да обръщаме внимание на подобни действия на президентската институция, заяви от своя страна Цветан Цветанов. На този етап няма опасност да загубим средствата по проекта за модернизация на спешната помощ, каза министъра на здравеопазването Николай Петров на церемония за награждаване на лекари. Сумата е в размер на 160 милиона лева по проект за модернизиране и оборудването на спешната помощ на филиала за спешна помощ, както и закупуване на 400 нови линейки. Проектът е по оперативна програма Региони в растеж. Министър Петров обясни, че е имало малко трусове във връзка с това, че стандартът за спешна помощ беше с много високи изисквания, но сега спешно се правят корекции. Дирекцията за национален строителен контрол да започва проверки. Вече работим по сигнали относно програмата за енергийна ефективност. Това съобщи пред журналисти регионалният министър Николай Нанков. Проверяваме основно качеството на строителството и работата на строителните надзорни фирми. Обясни той и допълни, че се проверява как се извършват строително-монтажните дейности, какви материали се използват, допустими ли са те по българското законодателство, имат ли необходимите сертификати за качество и за произход, освен по сградите, за които имаме сигнали, които са около 30 от всички над 1000, които са въведени в експлоатация или по които се извършват дейности по програмата, ще направим проверка и на извадков принцип. Срещу плановете за изграждането на кариера за строителни материали до белоградчишките скали недоволстват местни жители и управници. Според тях едно евентуално разкопаване ще застраши природната забележителност, земеделието и фауната в околността и основния поминък в региона – туризма. Разрешително за проучване на строителни материали подземни богатства е издадено от Министерството на енергетиката в последния ден на служебното правителство. То обхваща територия от 1 квадратен километър, намираща се в землищата на селата Чефлики и Прауджа. Теренът се намира в две защитени зони – Западна, Стара планина и пред Балкан и Западен Балкан. Подадени са 7 жалби срещу разрешителното, една от които е от община Белоградчик.